Здравейте на всички! Казвам се Робърт Петров и съм сертифициран нутриционист и фитнес съветник. Преди време изглеждах така. Сега вече изглеждам така. Ако случайно ви е интересно как се е стигнало до тази промяна и как вие бихте могли да промените начина си на живот, начина по който изглеждате и най-важното, начина по който се чувствате и вашето здравословно състояние, ще се радвам аз да съм човека, който ще ви помогне с това. Изграждам персонализирани хранителни и тренировъчни планове. Имам собствен бранд, който се казва Property of Health. Уебсайта на бранда е propertyofhealth.com, където може да запазите и безплатна консултация, напълно безплатна консултация с мен, която да обсъдим вашите нужди, вашите притеснения, проблеми, свързани с вашето здраве. Да се радвам да се срещна с вас и след това заедно да вземем решение дали имате нужда от хранителен, тренировачен или пък хранителен и тренировачен план. Благодаря ви за вниманието. Ще се радвам да ви видя на Property of Health. Ще ви очаквам там и нека заедно поемем по пътя към едно по-добро здраве и един по-пълноценен живот. Много ви благодаря за вниманието. Пожелавам ви лек ден. Чао, чао!